Веднага във Варна, след което продължаваме с интересен разговор в студиото. Искра Урумова обаче да ни каже, имат ли основания притесненията за заразен пациент от коронавирус в града. Здравей, Искра! Здравейте, намираме се пред областна управа, където в момента заседава областния кризисен щаб. Всички чакаме втората проба на 41-годишният мъж, при който първата се оказа положителна. Тя ще бъде готова до часове, надяваме се. Това е човек, който е пътувал до Бергамо, Италия, после до Барселона, върнал се до София, прибрал се и във Варна и вчера късния следобед е отишъл в инфекциозната клиника в града, защото е подозирал, че е болен от коронавирус. Уверяват тук, че се взимат всички необходими мерки. За тях е и заседанието, което се провежда в сградата зад мен в момента. Какви са мерките? Спазват ли се? Очаква ли се да бъдат набелязани нови? Хората в града са притеснени, това е разбираемо. Няма голямо оживление по улиците. Да чуем какво казват специалистите за заразата и да повторим още веднъж мерките, които всеки от нас може да вземе. Какво трябва да знаят хората по принцип? Кога да се притесняват и от какво? Хората не бива да се притесняват, ако не са пътували в регионите с интензивно разпространение на заболяването и не са имали контакт с болен, който има висока температура и суха кашлица. Симптомите, нека да ги повторим пак. Това повече клиницистите ще кажат, но това, което се възприема като универсални симптоми при заболяването, висока температура, кашлица, мускулни болки. Суха кашлица, непродуктивна. Човек с такива симптоми, какво трябва да направи първо? Трябва да се обади по телефона на личния си лекар и с него да се уговори за по-нататъчните действия. Вие сте епидемиолог с дълъг стаж. Запознати сте с системата във Варна. Подготвени ли сме? Достатъчно ли са 152 легла? Голяма част от хората се притесняват от това какво ще се случи с тях, ако бъдат констатирани като болни от коронавирус. Много се надявам системата да издържи на натоварването. Разчитам на това, че мерките се взеха своевременно и няма да се стигне до интензивно разпространение на инфекцията и нарастване броя на болните, нуждаещи се от хоспитализация и интензивна терапия. Подготвени ли сме? Надявам се, но зная, че е мобилизиран целият ресурс. Лечебните заведения непрекъснато актуализират указанията, които имат, организацията на работа, така че да бъдат подготвени и да реагират адекватно на ситуацията. Има ли по ваши наблюдения възрастова граница, за която може да се каже, че е един вид защитена? Мисля, че не. Всичко зависи от това колко интензивен ще е процесът. Ако процесът напредне, се разпространи масово сред обществеността, ще бъде съответно и по-голям брой и на младите засегнати. Можем ли да говорим, разбира се, прогнозно, ако протече без сериозни усложнения, колко време може да продължи това заболяване при един човек? Не мога да кажа, това клиницистите трябва да кажат. Всичко зависи от индивидуалната способност на макроорганизма да ограничи инфекцията. Да повторим отново мерките, превенцията. Повече проветряване на помещенията, в които оставаме, избягване на помещения със струпване на повече хора, влажно забърсване на всички повърхности, дезинфекция с алкохолни препарати на повърхностите, често измиване на ръцете. Това носене на маски предполага и добра хигиена на носенето на маска. След свалянето на маската, болният човек трябва да си измие и дезинфекцира ръцете, преди това да изхвърли маската в съд с отпадъци. Кърпичките, с които се покриват секретите, се ползват еднократно, не се задържат в ръката, изхвърлят се, ръката се измива и дезинфекцира, като се спазват всички стъпки, детайлно измиване на ръцете с сапун, така че да се разпени добре, това унищожава, разкъсва обвивката на вируса и го унищожава и това е едно от най-сериозните профилактични средства. Нека се ограничава излизането, така нареченото социално дистанциране, да се ограничи до възможния минимум контакта с хора, особено за тези, за които не знаем какъв е здравният им статус.
общо укрепващо хранене с плодове, зеленчуци, чайове, повече напитки, топли. Така че всичко това по-малко допринася за профилактиката на инфекцията.